Днес се чувствам едва ли не Дарвин, новия Дарвин, Чарлз Дарвин. Той с неговия происход на видовете, а аз с происхода на бебетата, с този щъркел. За първи път в България, в АГ болница Варна, има щъркел с бебе. Това е втората по големина болница в АГ болница в България. Готов съм да подаря такъв щъркел и на Майчин дом София, най-голямата АГ болница. Щъркел обръщавам Ники на малкия си син, който преди месец завърши висшето си образование в Лондон и двамата ми синове са раждани тук. Каква е идеята? Идеята е, когато изписват бебетата, родителите да се снимат до щъркела. Мечтата ми е доцент Емил Ковачев след една година да каже, че наистина има повече бебета, но естествено, че за тази работа трябва да помагат не само щъркела, но и ние самите. Това е един от символите на зачатието и на раждането на живо здраво детенце. Между другото, това е един от символите на очакването дете щъркела. Виждате скулптурата, ще има изключителни радости на бъдещи снимки на младите майки с изписаните техни живи здрави детенца. Това е изключително негово благотворително дело и за бъдеще, даже имаме съвместен проект, очакваме с разрешението на нашия принципал община Варна да се изгради параклис в двора на болницата. Виждате, че няма такъв параклис. Смятам, че това е изключително важно.